на Йордан Камджалов, диригент, и Пал Миранчев, и писател, и боксьор. Гласувахте ли, господин Камджалов? Аз чакам моите герои, за които ще гласувам те първа. И когато те дойдат, ще гласувам за тях. А днес не? Не. Няма да дойдат до края на деня? Не, няма да дойдат. Искам хора, които да дигнат науката и изкуството 10 пъти. Искам хора, които да дигнат заплатите 10 пъти и по улиците стане 10 пъти по-чисто. Искам да чуят хора нещо за 20 години напред. Не ме интересува днес, не ме интересува утре. Интересува ме една генерация напред. Господин Ранчев, вие? Аз гласувах, както обикновено, гласувам за по-малко лошите. Брак си по-малко лошите и подарък гласа си в тяхна полза. До сега винаги е било така гласуването. Много често съм отказвал да гласувам по този начин, но сега мисля, че положението е толкова така драматично, че искам да помогна. Илюзорна помощ, но все пак да помогна на по-малко лошо да се задържат по-стабилно на краката си и да направят евентуално нещо положително, нещо по-добро. Това е нашето усилие. Ние така можем да помагаме в страната си, като гласуваме и се доверяваме на хора, за които имаме по-малко съмнение, нали така? И по-малко възражение. До сега винаги гласуваме по този начин. Също в полза на по-малко лошите и виждаме, че все ставаме все по-зле и по-зле. Явно, че не е точно така. Винаги ни обещават светло бъдеще. Всъщност го обещават още 50 години социализъм и след това 35 години постсоциализъм. Обещават светлото бъдеще. Свет с те обещания по време на изборите, преди изборите, около изборите. Явно нищо не се получава. Така че според мене трябва да имаш така много особена памет, за да се съгласиш с това, което ти предлагат, с това, което ти обещават. Разбрах, господин Камджалов, а не се ли чувстват изолиран, когато не гласувате? А не смятате ли, че по този начин сякаш ставате зрител на собствения си живот, вместо да сте главен герой в този живот? И да продължа, според вас повече ринг, защото тук е Пал Миранчев, повече сцена, защото вие тук сте, или просто площад политик? Изключителният наш събеседник, господин Ранчев, той всъщност се обясни всичко. Той каза, че може би тази помощ е илюзиорна. Аз също... Знаете ли, аз бях ученик, когато си обещах да се занимавам с каузи, за които бих си дал живота. Да подкрепям хора, за които бих си дал живота. Ако в момента ми предложат да отида да стана главен секретар в Белия дом, бих отказал моментално, но ако ми предложат на един като Алеко Константинов или Петър Берон да му чисти обувките в парламента, аз моментално бих отишъл да бъда негов слуга. Аз искам абсолютни стойности, при които няма никакво усещане за илюзия, и стойности, които да ми обяснят точно какво биха могли те да обещават на моите деца след 20 години. Не ме интересува тук как ще приключи бюджетната година. Това са глупости. Когато аз самия бях на протестите и на площадите преди няколко години, знаете кога, аз ходих и питах хората каква е програмата за следващите 20 години. Ами сега програмата да смъкнем този, програмата да смъкнем този. Добре, казвам, следващата стъпка, следващата стъпка. Имаме нужда от пълна концепция. И когато се говори, че България изчезва, което е вярно, и когато се говори, че България е най-бедна в Европа, което е вярно, точно тук има нужда да не се мисли как ще избутаме сега до октомври, както много мислят. Или някой ми говори до 2040 година, или не искам да ми говори. Наистина така мисля. Или да замълчи. Защото иначе оставаме в идеята за по-малкото зло, илюзорната помощ. Това е всъщност състоянието, но аз мисля, че потенциал на България заслужава нещо радикално, красиво и смислено. И добрата новина според мен е, че има хора, които могат да го направят. И ще го направят. Тоест, очаквате да се появи нещо, което да отговори на вашите очаквания, да имат представа, да имат мисъл, да бъдат емпатични и да говорят за България 2040 година, да, а не България дали юли ще има избори или октомври. Да, разбира се, точно това са глупостите, както на хамстърското колело, сега малко така, нова спирала на не знам си какво. Тия ги има, трябва 10 изключителни мъже и жени, и България ги има, тия хора, които се съберат и да напишат една концепция, и ако тя е до 2300, това също е в друг ден. За сериозната политика, за сериозното бюджетиране, за сериозното инвестиране 2300 година и утре. Така че дори до 2300 година е нищо. Ние сме длъжни да мислим, нека да не е за внуците, ама поне за децата. Поне за децата. Господин Ранчев, повече сцена или повече ринг е политиката?
Ринга, да не го месиме тук. За съжаление, България наистина, българската политика няма национална идея. Няма перспектива и няма посока дори. През цялото време сме свидетели на боричкания между отделни партии, партийки, изчезващи партии, политици, които преминават от една партия в друга партия, сменят цветовете си и така нататък. Винаги са в някаква жалка роля и наистина са на сцена повече. Защото в края на краища, ако използваме като някаква метафора ринга, всъщност на ринга са двама честни човешки същества, които искат да излъчат победител. Докато в нашия случай са една пасмина от далавереджи, от хора, които са събрали в някаква провинциална автогара, шумят нещо, говорят, крещат, викат, дърпат се за това е усещането за нашата политика, политиката у нас. Така че мисля, че трудно може да се промени нещо, докато наистина нямаме национална концепция за развитието на страната. А не може да имаме такава национална концепция, защото хората, които се занимават с политика, са посредствени. Посредствени бяха преди 10 ноември, но бяха скрити. Криеха се, т.е. държаха някакви речи и през другото време не се появяваха. Сега са вече публични личности, т.е. може да ги контролираме по някакъв начин. Всъщност контролираме само поведението им и да оцениме гафовете, които правят, но по никакъв начин не може да промениме участието. Ми виждаме, че хора, които са неосъдени престъпници, спокойно се намират удобно место в парламента, минават от парламент и не виждам как... се продължава. И има един друг въпрос. Вие казахте, че въпросите, които са на деня за културата, за които са важните, основополагащите, не просто въпроса за хляба само. Ако забелязахте тази предизборна кампания, само веднъж се заговори за култура и то когато избухна онзи скандал, че фонд култура бил финансирал някакво степ, не знам какво там, джендър шоу. И това беше целият разговор за културата. Всъщност, нямаме ли култура на общуване, а култура на мислене за култура? Извън този скандал, за който казахте, да, то си говори напоследък само за Народния само театър. За него. И докато се говори върху тази тема, която наистина е важна, културата затъва, докато в Европа се говори само за Украина, Европа си страда, няма какво да се лъжим. Но това, което преди малко каза този господин, който е много по-опитен от мене, всъщност той според мен назва точно това, което мислят българите. И то не е по-голямата част, над 99% от тях. Всеки, който не би казал това нещо, всъщност или е лицемерен, или много се страхува да види реалността, защото реалността е страшна. И точно защото реалността е страшна, все някой трябва да съберат тези мъже и жени, които да направят един скок, и това трябва да стане до година-две, защото после може да е късно. Това е истината. Хората са дълбоко отчаяни, защото са реалисти. При малко имахме репортаж от Париж. Моите деца също са в Германия. Постоянно съм във връзка поне с няколко европейски страни. Какво е отношението на Европа към нас? Това е илюзия, че те се интересуват от нас. Аз сам съм живял близо 20 години. Те нито знаят къде е България, нито знаят къде е Украина. Нека да не си правим илюзии. Те не знаят за нас. Ние сме тук, страдаме си, изчезваме си. Хората минават от парламент в парламент. Нещо се случва. Грижата за народа означава не да спасим един театър или един парламент или една филхармония. Или се работи на пълнометражна, цялостна, многопластова стратегия за всичко, от бебетата до пенсионерите, или да ни лъжат. Или да ни лъжат. Всъщност, вие също сте живели в чужбина. То виждате ли, де си казва във Франция, днес има референдум, дали да се използват тротинетките. А ние стоим и не можем да си изберем правителство. Това, има ли разлика в начина, по който се провеждат предизборните кампании там и тук? Да, аз бих искал да кажа нещо. Аз много често разказвам моите приятели от много-много европейски страни, с които работя постоянно заедно. И аз им разказвам, че в България има избори за пореден път последните 20-30 месеца. И те са изумени. Искам да ви кажа, че даже са възхитени. Те са възхитени. Това може да звучи парадоксално. В момента казвам чуждестранни, не говоря да, скоро с немец, австриец, швейцарец и французин, мисля. И аз им казвам, те казват така ли, каза и ние искаме, обаче при нас никой не протестира, при нас няма никой нищо. И между другото,
Това е информация от немци. Те казват, че след COVID в Германия е пълен диктат. Хората не могат да кажат мнението нито за философията, нито за здравето. Господин Ранчев, за вас има ли разлика в кампаниите, в начина по който мислят политиците, примерно в Испания и тук? Да. Разлика има. В Испания, например, винаги, когато са недоволни хората от нещо, дали да речем са дигнали таксите с 1-2 евро в училище на учениците или нещо, се събират отпреде барабаните, то е нещо традиционно там за тех, и след барабаните отиват и правят кметството на мати маскара с едни пластмасови балони, които са пълни с боя. Кметството на следващия ден е изчистено, обаче след това обикновено се променя това, което искат хората. Правят го винаги политиката следва желанията на хората. Докато ние следваме май желанията на политиците. Много благодаря за този разговор. Надявам се да го продължим и след изборите. Мисля, че има какво да добавите. А благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Останете с изборното студио на BTV. От мен приятна вечер и до утре.